на празниците, така църквата определя Велик ден и прославя прехода към вечността и отхвърлянето на оковите на земните грехове. На третия ден след кръстната си смърт Исус Христос възкръснал. Празната гробница е видяна от жените мироносици, посетили гроба. След това Исус Христос се явява на Мария Магдалена, а после и на апостолите. Денят на празника е определен от Първия Вселенски събор през 325 година. Здравейте, уважаеми зрители! Днес в фолклорна трапеза ще отбележим Велик ден. Акцентът ще бъдат народните традиции и характерните за празника рецепти. Ще добавим към тях и доволно количество песни и танци. Предстои ни цял един час, в който се надяваме да останете с нас, за да празнуваме заедно. Започваме с красив народен танц. Танцово изпълнение за днес, сега ще поставим акцент върху празничната великденска трапеза. Тя задължително включва осветените в църквата хлябове, козунаци и боядисани яйца. Мирогледа на нашия народ, Великден се отъждествява с възкръсването на природата. Ето защо всички празнични храни и обреди на Великден са натоварени с символи. Така, например, на Великден се подарява яйце, защото то символизира началото. В него е закодиран живота. Задължително спазван обичай от младоженците е разнасянето на червени яйца и великденски хлябове на кумовете, на деверите, на шаферите и на родителите на невестата. С боядисаните яйца се провежда и най-интересният за децата ритуал над преварата за най-здраво яйце. Правилото тук е, чието яйце излезе с най-твърда черупка, неговият стопанин ще е най-здрав през годината. На втория ден на Велик ден, наричан в някои райони на страната Разтурни понеделник, моми и ергени се събират на поляна извън селото. Нареждат се в две групи и търкалят червени яйца помежду си. Това се прави, за да има плодородие и да не пада градушка.
Обредните великденски хлябове също носят символи. Хлябовете имат много имена – яйченик, чупник, писан кравай, великденски колак, великденска кукла, плетеница, вид-привид кравай, женско играло и други. Обредните хлябове са предназначени за празничната семейна трапеза, за кръстника, за лазарската комица и за други близки. Хлябовете са разнообразни по форма и с различни шарки. Ето и нещо много важно. Великденският хляб не се реже. По-добре го разчупете на толкова парчета, колкото са хората на трапезата. В следващите минути, уважаеми телевизионни приятели, ще се потопим в атмосферата на подготовката за Великден в град Ихтиман. Ще ви покажем как в този средногорски град изписват великденските яйца. Техниката е много стара и се пази в много малко населени места в България. Имаме уникалната възможност да видим това. Изписването на ихтимански писани яйца е характерно за нашия град от 19 век. И ние изписваме яйцата с геометрични фигури, също така и с растителни мотиви. Когато изписваме яйцето с геометрични мотиви, върху сувровото яйце изписваме дадени орнамент, след това са го топили в щипца от кисело зеле, сок от кисело зеле и след това са го варили в памучна боя. След като се е варяло, са отстранявали восъка. Но нашите баби са разбрали, че по-добре е да остане този орнамент върху яйцето и затова са опушвали пчелния восък на 200 градуса температура и са изписвали самото яйце и орнаментът е оставал върху яйцето. Върху белите яйца се изписвало растителни мотиви, а върху червените геометрични мотиви. Това само за вашия район ли е характерно? Да, само за нашия район е характерно изписването на двата вида яйца и главно върху бяло яйце изписването. А откъде са тръгнали, откъде е тръгнала тази традиция? Къде на други места в България се прави? Знаете ли? В България се прави във Велинград и в Етрополе, но във Велинград се изписват само растителни мотиви, а във Велинград са растителните мотиви, а в Етрополе са петлета и детелини само. Има ли някаква символика на самите орнаменти и как жената решава какво да изпише върху яйцето? Някаква предварителна нагласа? Всяка майсторка първо започва с кръста, който е характерен за град Ихтиман. След това, на края на изписването на яйцата, си измисля свой кръст. И следващата година пак повтаря този кръст и пак измисля нов кръст и така се обогатяват всички орнаменти върху яйцето. Аз предлагам сега да се ориентираме към започване, но само в началото да ни кажете с какви инструменти се прави. Може би
Госпожа Иванова. Здравейте! Това е така наречената писалка, писец, дървена пръчица, на която е, има метална тръбичка с уличе. При загряване на температура, като сложиме восъка, се разтопява и от този улей потича восък. Изглежда трудоемко. Не е трудоемко, просто трябва да ти свикне ръката и дето казват нашите баби, трябва да имаш ръка за писане на яйца. А как са се приготвяли боите, с които са се шарели, писали белите яйца? Виждам, че има и оранжево, и жълто, и зелено. Премесен с жълтък. Някаква специална подготовка? Няма специална подготовка. Отделя се жълтък от яйцето в малки капачици, някакви много малки съдчета. Се слага на върха на киприте на клечица от поята. Слага се жълтък и се разбива. Трудоемкото е фактически разбиването, боята, докато се разтвори с жълтъка, за да се получи хомогенна смес и да може, нали, добре да се нанася върху яйцето. И после с тази клечица се нанася съответния цвят там, където ви желаем. Определено красотата на българския фолклор е безмерна, бих казала, и като носи, и като орнаментика. Ето такива орнаменти виждаме тук и дори на яйцата. Какво символизират тези рисунки, цветята? Това са заимствани неща и от шевиците, полагам, на костюмите. Ми, знаете, че зимата, когато са правили момите своя чист, са се вдъхновявали от заобикалящата ги природа. Тоест, те си мечтали за лятото, за пролета и са върху всички мотиви, върху носията, върху яйцето, са претворявали природата, която ни заобикаля. За нашия район са много характерни розовите гюлове и затова са правили много розови гюлове върху носията, върху яйцето, изобщо навсякъде. Какво послание излъчват? Първо, колко ни е красива природата, показват. И един заряд има, ето виждате, вие сте облечени в ихтиманска носия и сигурно се чувствате много така положително заредена. Заряд излъчват всички носи, всички орнаменти навсякъде и дори върху яйцето. Какво е важно да се знае още за тях, освен това, че трябва да са бели, да се използва восък, да се вложи много старание? Ами, трябва да са кухи нашите яйца, защото ние ги правим сувенирни яйцата и някак си нас самите ни боли, когато видим труда ни, ако се счупи. И затова предпочитаме да работим върху кухи яйца, иначе вкъщи си сваряваме яйцата и си ги изписваме с пчелен восък и с писалката. А за кого така старателно се изписват, на кого се подаряват? Примерно за момичета, за деца, специални рисунъци ли трябва да има? Не, ние още тук празнуваме един по обичай лазарица, но при нас се празнува по по-различен начин.
Предната година, когато се е омъжила дадената булка, на следващата година и се подарява писано яйце за плодородие. И след това също се правят и писани яйца за кумовете, защото те са най-важните. И символиката винаги на кума е да се направи характерния ихтимански кръс, който го правя в момента. Още малко трябва на кръката. Браво! Аз виждам дали на конкуренция. Да. Така ли се очертава? Само първи. Много бързо, много точна ръка. С твоята писалка, майсторска. Така че, значи още един помощник ще си имаме, да, за изписването на яйцата. Ето, чудесно. Да покажи моята първа линия. Сега може да си направите ето такова бордюрче. Ето такива завъртулки. Това е част от дантелата ни, която сме я вписвали. Нагряхте го. Ето това са охлипчетата от ихтиманската дантела. Браво! Вече се получи като за начало. Колко време отнема изписването на едно яйце? Зависи от яйцето. Ако е бяло с орнаменти, около 15 минути. Ако е червено изрязано, 4 часа. Ако е червено с бял восък, пак 15 минути. Зависи вече от ръката, от опита, от това, което се рисува. Да, браво. Не съвсем безнадежно. А вас кой ви научи? Кога се научихте? Кой запали интереса ви към писането на яйца? Ами, аз съм се научила още от много малка. Бях на 5-6 годинки. Моята баба лека и пръс шареше яйца и изписваше. И аз от любопитство сядах на столчето покрай нея и така постепенно от чирак станах и аз майстор. И тя в последните години разчиташе, че Мариела ще дойде и ще нашари яйцата. Аз винаги съм имала интерес към писането на яйца. Видяла съм този занаят при нейната папа. Обаче като започнах тук работа и нямаше как, аз трябваше да се науча бързо на този занаят, така че ме е научила тук предишната директорка на писане на яйца. Само бели ли изписвате? И може и да ги обсветите и след това вече да... По принцип само бели се изписват яйца, но вече съвременната техника е, че може да водисваме червеното яйце и вече да работим с бял восък. Правиме си и бял восък. А някаква друга техника, тъй като аз видях яйца там на кошната. Няма нещо. Нещо приличащо на ихтиманска дантела. Ние се стремиме всяка година да изработим нещо ново. И аз тази година реших, че трябва да претворя ихтиманската дантела върху яйцето. И затова почнах да изрязвам самото яйце и да го изписвам след това с бял восък. Да покажем на нашите зрители. Ето това яйце го правя 4 часа. Наистина е много оригинално, много финно стои, деликатно, крехко. Тайна ли е как се изрязва човек? Ами, не е тайна. Само заради вас ще го разкрия. Имаме една машина, която е с заблекърско порче и с нея изрязвам цялото яйце, като се стрема пак да правя кръс върху яйцето. Благодаря ви за това, че бяхте толкова
щедри в информацията си за това как се изписват яйца. Пожелавам ви да продължавате в същия дух, да обучавате и други след вас в това прекрасно дело, да запазвате българското. Благодаря ви, винаги сте добре дошли и пожелаваме на всички здраве, късмет и берекет през великденските празници. Любимо лакомство на Велик ден е хубавият домашен козунак. С нищо не може да се сравни уханието на прясно изпечен козунак, затова ние ще ви предложим една рецепта, която лично е изпробвана от дамската половина на екипа ни и можем да твърдим, че козунакът, замесен по нея, става наистина сполучлив. Гледайте и си записвайте! Срещаме ви с Иванка Хаджиева от Карайсен! До мен вече госпожа Иванка Хаджиева, която обеща да направи днес козунак. Нали така? Да. Правила съм козунак от дете. Моите родители, баба, майка са правили. Била съм край тях, виждала съм как се работи, защото дори те го правеха тогава в нъщви. Отсято е брашното, започнаха да го месят и по цяла пещ спалят пища, 7-8 тави са пекли, тъй като нямаше тогава откъде да се купи козунак. И от тогава аз зная как се прави, нещо само, че съм гледала, но вече и прави. След като се омъжих и правя всяка година на децата и на близките си. Така, нека да кажете сега за зрителите какво включва рецептата, кои са основните продукти, които ще ползват. Ами, рецептата, която аз ползвам е яйца 5 броя, брашно 500 грама, прясно и подварено мляко, в него разтворено 300 грама захар, маята се разтваря малко в един съд отделно, като млякото е затоплено и е хладко, за да може хубаво да бъде, да се получи хомогенна смес на самата мая. След това две супени лъжици прясна свинска маса топена. Слагам в самата смес
Захарта вече я сложихме, една такава малка кафяна лъжичка сол. Винаги се знае, че солта и на сладко, и на солено тя се слага. И така замесвам тестото. Като го замесят... Така, на теория звучи лесно, но да видим как се случват нещата. Ще ви помоля да започнете работа. Да. Започвам. Слагам захарта в млякото. Млякото е затоплено. Млякото е затоплено, но предварително си отделям малко от млякото, за да мога да разтворя маята в него. Достатъчно е толкова. Разбърквам хубаво, за да може да се разтвори захарта. След това ще го изсипвам в съда, в който ще меси. Но през това време, докато се разтваря маята, аз слагам маята да се разтвори, докато захарта попие. Казахте, че в миналото семейството сте правили по 7-8 козунака, да. Днес по колко правим? По една. По една тава, защото семействата вече са малко. Аз съм сама, с дъщеря се само останах, така че една е достатъчно. Опитахте ли с времето да усъвремените рецептата? Например, да замените маста с олио, да, или краве масло? Опитвах, но като сложим олиото, не става така пухкав козунака. Свинската мас дава по-голяма възможност да има по-много въздух в самото месене на козунака и затова практикувам от прасето, правим си пръшки и свинска мас и си практикувам. Винаги имате предвид, че трябва да запазите мас, да, за великденския, да, да, козунак. В буркан слагам я маста, запечатвам я и тя се седи може и година и повече да седи запечатана. На хладно място. На хладно или в фризер, може и в хладилник. Аз моята, например, в фризера я държа. Разтопявам сега хубаво маята и разтворих. Но другото, което е в миналото, ние не ползвахме такава мая. Ние си правихме мая от хмел с царевично брашно и се замесваше на такива малки топчета се правиха и сушава се. И когато вече ще правим самата замеска, подмесваме го предварително от вечерта. С вода лекичко се заливат да шупни и това е подкваската за самия козунак. За козунака и за хляба? За хляба всичко. Но сега вече има готова мая и не правим. С какво продължаваме сега? Сега, чупе яйцата в съда. 5 яйца. Трябва ли да са затоплени продуктите, яйцата, да, брашното? Всичко трябва да е леко затоплено, но не и повече, защото пък става едно презатоплене и самата мая става на едни малки гранулки. И не трябва да бъде само топло, да може, както казали бабите, на пръста ни да ни е топло, само да ни пари. И така. Знам, че козунака е капризен и не всеки може да го прави, затова питам... Иска много топло козунака. Най-важно е да тръгне сега, когато го замеса, за да може да бухне. Значи, в тази тенджера го слага. То, ако е една трета, като втасва, трябва да стане две трети в съда, за да стане хубав козунак. Вие се знаете. Да, така е. Така, готова сега. Съм. Слагам сега малко сол. Хейко и солта. Разбивам хубаво яйцата. Така, към яйцата прибавим захарта, сигурно вече тя се е разтворила. Прибавим 2 лъжици топена свинска маса. Голям козунак ще стане като да, чили. Трябва да стане. И сега слагам ванилията, но лимона вместо да го стържа на дребно, практикувам така. Нарязвам е на такива парчета лимона, който предварително съм го измила хубаво и нарязвам го така. И това го слагам вътре в тестото, когато го меся. Самите кори? Самите кори. Меся го, оставам го да втасва и чак когато започвам в тавата да го слагам,
Тогава махам корите. За първи път чувам и да, виждам такова нещо. Ще го видите при мен. Той ще си пусне аромата. Да, пуска си аромата и по-хубаво мирише. И по-хубав вкус има. Има ли отношение киселината, която съдържа не. Лимона, към не. Това дали аз... ще се разточва добре тесто? Аз не слагам вътрешността на лимон, само кората. Защото някъде слагат оцет, за да се точи не. По-добре? Не, то няма да го точи стучилка. Аз го раздърпвам и след това започвам да го правя на едни такива пръчици и започвам да го плита като плитка. Зонака се плите като плитка. Ще видим и този етап от приготвянето на рецептата. Сега слагате лимон? Корите. Ами остана само вече маята, обаче още малко да я порастворим, защото не е така добре разтворена. Така, да си припомним вече. Сложихме захарта и млякото, яйцата, олиото, лимона, сега ванилиите ще сложим. Обикновено 2-3 ванилии, повече не слагам за една тава. Казахте, че вие сте се учила от майка си, от баба си. Успяхте ли да предадете на вашите деца тези умения? Да, могат да месят, но аз все още като съм жива, меся аз. Но иначе и те могат. Важно е традицията да бъде предадена. Да се продължи, да, така е. Ами и сега започвам. Сега слагам брашното вече. И започвам да меся истинския козунак, докато тестото стане меко. Меси се не много твърдо тесто, да е меко и се остави след това вече да втасва. Продължително време ли се меси сладкото да, тесто? Знам, че да, по-трудно става. По-трудно става и се меси по-дълго време. Сега, като стане така, намазвам тук бушемата, с малко свинска маз, да не ми лепи. Гледам по-малко брашно вече да слагам, за да може, колкото по-малко брашно, толкова е по-меко тестото и по-хубав става козунак. И за това. Ето има тънкости. Има тънкости, да, в занаята. Да. Още малко. Сега какво следва? Сега следва, ще сипя брашно на масата и ще прехвърля това тесто да го замесе тук. Сега постепенно се добавя брашно. Брашно. Постепенно се добавя брашно, за да може да стане хомогенно тесто. Освен козунаци, какви други тестени изделия умеете да правите? Умея да правя сладки, умея да правя кифлички, питка. Мога да правя, да. Ами, децата като бяха малки, 8 март, празника на мама, за нова година в училище винаги ние носехме родители да чакаме. Домашно приготвили. Домашно приготвили. Сега започвам да меся. Умесвам го хубаво. И когато меся, сега като стане още по-добре, така гладко, сипвам му още 2 лъжици от маста да поеми, за да може, като се изпече, да стане на конци вътре. Ето това е. Майсторойка, както казват, къса се на конци. Да, да, да. Участвате ли в дейността на читалището? Да, участвам и съм и член на клуба на пенсионера в Карайсел. Ами... От кога? От как съм пенсионерка? Към читалището отдавна. Първо бях в... имаше кръжок по художествено слово. От тогава, значи някъде е било 83-та-6-та година, може би. И така. Аз цял живот работех в кметството и така имах възможност, нали, да участвам. И съм участвала. И така. Сега в момента съм към и в клуба на пенсионера участвам, защото то на село други дейности не могат вече да се развиват. Какви са по-големите празници, които отбелязвате тук? Всички празници. Започваме от Коледа.
След това имаме бабин ден. След бабин ден за Рязан, който е един от нашите хубави. Задължително. Да, задължително. След за Рязан, 1 март, който е ден на самодейца, ден на баба Марта. След това 8 март, след това 21 май, 24 май. След това имаме празника. До сега го празнувах и на Карайсен. Честване четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа при първото сражение на 18-ти, но то сега вече започваме на 6-ти, както си беше на 6 юли. Всяка година ние си отбелязваме, тук е станала първата битка на четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа в Карайсенските глазя. Това правим, след това ден на пенсионера имаме 1 октомври, 1 ноември имаме... Винаги, винаги. Всички кога е сбора? Дати, кога е сбора? Той се мени. Последната събота на месец октомври. Тогава заповядайте. Благодарим. Но сега ще ви помоля да кажете каква е атмосферата в дома ви на Велик ден. Ами в дома ни на Велик ден аз имам 2 дъщери. И повече в нас идва малката дъщеря, омъжена на друго място. Имам 2 внучки, 2 правнучки. И се събираме. Цялото семейство. Почти цялото семейство се събираме. И това е. Яйца чукаме се всички. Задължително. Задължително. На децата още продължавам да излагам. Яйце да има на главата, когато станат. И козунак. Защо се слага яйце? Ами, за здраве. На децата да са здрави. И така. Такъв е обичая, такъв е празника. Ами, ние почти вече, сега започвам да сложа мъста и сме готови. Как решавате, че е готово? Ето като го пипна и е гладко тестото и е меко. Сега ще направя така. Ще умеса малко да поеме това и след това другата лъжица и ще го слагам в подмазаната тенжера да втасва. Даже и малко го правя така, но да не ви пръсна само. Е така. 100 пъти или по-малко? Не, 100 пъти, по-малко. Знам, че изпичането е трудно. Много, така. То истински... Може би повече от замесването. Да, да. Когато втасва козунака, щом започва да се надига нагоре да бухва, значи ще стане. Тези пещи, за които споменахте в началото, дали още се пазят от дворовете? Да, все още се пазят. Има някои, които ги ползват. Все още имаме на Гергьов ден, печем агни в тях, тикви печем в тях също. Да, да, и има. Пазят ги. Сега какво остана? Сега остана. Тенжерата ми сега вече я вземам. Слагам и... Мазана предварително, да, с маса. Но сега още малко излагам, да. И за да може, аз с ръка ще го пипна. Това си е тенджерата, в която по принцип... Да, по принцип тази слагат. Знак. Хубаво го разстилам по дъното на самата тенджера. И сега, ето колко е козунак. Когато е добре втасал, трябва да дойде до тук. И вече започвам, намесвам го още веднъж и започвам да го правя в тавата. Но това след като втаса. Да, след като. Сега го оставяме най-малко 2 часа втасва. Добре, уважаеми зрители, налага се да прекъснем за малко. Ще изчакаме да втаса тестото и ще ви покажем как изглежда след това. Тестото за нашият козунак вече е втасало и виждате, че имаме и нова участничка в този етап от рецептата. Ще ви помоля да се представите. Казвам се Валентина Кирева, от село Карайсен съм. Тук съм родена, тук съм израсла, тук си живея, тук съм омъжена. Какво ще покажете вие пред камерите? Ще покажа козуначени кифлички. От тестото на козуначеното тесто ще отделим малко, за да направим и козуначени кефлички с сладко. Добре, ще видим това. Можем вече да продължим, нали? Да, започваме сега. Леко намазвам плота с масло, за да ни полепне. И започваме, ще го намеса отново, ще отрежа
да правим кифличките и аз започвам да правя козунак. Добре. Доволна си от това как е втасало тестото? Доволна съм, че втаса, тръгна хубаво, дори така вече много, много е добре. Сега да видим какво ще стане, като го изсипим, защото... Наистина голямо тесто. Да, трябваше така да стане, за да бъде козунака пухкав и хубав. Сега следва, сега, както казахте, го, второ замесване. Да, второ намесване правя. Разделям го на 9 питки. И всяка една питка я разточвам, то не точно разточвам, а увивам във вид на пръчица и ги сплитам като плитка. Едната плитка ще бъде в средата и другите две от края на тавата и така ще втасят и ще изпълнят тавата. Нека да подчертаем тук, че не използвате брашно на този етап. Не използвам брашно, защото козунака се прави с намазнено тесто, за да стане по-хубава коричката му, когато се изпече. Тук се случва нещо? Тук се случва така, за да може козунака да стане на конци. Това като го правя така и самото тесто, виждате как получава едни нишки. И тогава вече козунака става, като се изпече и става на конци. Това е тайната. Това е тайната на козунак. Сега правя три такива пръчки, които ще ги сплета на плитка. Но махам лимон. Затова го режа на едри, нали, късови, за да може да не остане някой. Значи ще имаме три плитки. Да, да. Общо 9 са пръчетата, 9 пръчици, от които по 3 ще бъдат и тавата ще бъде изпълнена. А опитвали ли сте да добавяте в тестото, например, какао или пък стафиди? Стафиди само съм опитвала, да. Правила съм го и с стафиди. Сега. Така, поставяме тези 3 пръчици долу-горе да бъдат еднакво големи. Долу. И започвам да плита. Плитката от тук. Долу се затваря. Да, отвори се затваря. И тук така. И леко тази на средата се разпъва. Да. Така. И другите две тук ще бъдат. Разкажете ни ваш спомен от Велик ден. Моят спомен от Велик ден мога да ви разкажа. Когато бяхме малки, така нашите родители, още докато Ранди зори не се е съмнало, преди да станем с моя брат, имаме на възглавниците на една хубава бяла кърпа сложен парче козунак с червено яйце. И когато станем, чукаме се, събираме се всичките и така вече като закусим, и излизаме надолу и след това моите родители ходиха винаги при баба и дядо, но родителите на майка ми, по майчина линия, или пък ходихме на кръстник. Лично аз, когато се омъжих и като млада булка на кръстник и се носи кокошка, пита, козунак или някакъв друг вид сладки, които са направени собствено ръчно от нас. Да, Велик ден е един от празниците, на които се почитат кръстниците, да, задължително. Да, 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 задължително ходихме. Сега почвам втората плитка да плита. Когато втаса, сега го слагаме отново да втасва, като втаса той ще изпълни тавата и ще стане едно цяло. Нищо сега не се прави, само се завива и пак е да топло. И вече когато втаса е готов да го мятам, тогава го мажа с жълтък от яйце и посипвам с сосам отгоре. Виждате, уважаеми зрители, как изглеждат вече втасалия козунак. Доволни сте, нали? Да, така трябва да изглежда. Да, точно така трябва да изглежда. И сега какво следва? Ми сега остава да ги намажем отгоре с жълтък, козунака, върху жълтъка, аз ще сложа и сосам. Задължителен момент от приготвянето ли е това намазване? Да, задължително е, за да може да хване хубава коричка отгоре, когато се запича и става много хрупкава и вкусна.
И особено и с Сусама, още по-хубава става. Освен с жълтък, може ли с нещо друго, например с масло? Може, да може и с масло да се намажи, може и в жълтъка да се сложи олио, за да лъскавина да може да получи. Но понеже аз ще слагам отгоре сусам, така правя и така ще направя и сега. Козунака го слагам първо в урната, когато е загрята на 200 градуса, 5 минути, за да може да започне да се запича и след това намалявам на 180 до 160 градуса, пече се 40 минути най-много. Само 40? Само 40 минути, когато както сега в момента е така, този за 40 минути ще се изпече. Нека и вие да споделите с зрителите какво е за вас Велик ден, как го приемате като празник. Ми, за мен Велик ден е много, много хубав християнски празник, на който целият род се събира. От цяла България, където специално при мен идват моите близки и така празнуваме весели, засмени, щастливи и най-вече с пожелание да сме здрави. Това е здрави преди всичко и пак здрави. Петнайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на българското Черноморие. Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц. Остана да ви покажем и последната рецепта за днес, която отново е празнична. Как се прави пълнена пуйка за Велик ден в село Миндя, следва да научим сега. Запознайте се с Мария Стайкова и Цветанка Иванова, които приеха нелесната задача да наготвят пред камерите ни това традиционно за родното им село ястие. Пълнена пуйка, харуху, кисело зеле. Това е традиционно в Миндя, още от стари времена. Аз съм запомнила от моята баба, която това всичкото, като се нагласи в тавата и замята в пеща, която е на дърва и много-много вкусно става. Сега ние сме оборудвани с електрически печки, с разни такива неща. Не знам, дано да стане добре. Със сигурност ще се получи. Как се казвате вие да се представите? Мария Стайкова се казвам. Цветанка Иванова. Какви продукти включва тази рецепта? Ами, ориз, лук, гъбиш, това с което ще напълним, воденички, воденичка, пуйката и киселото зеле, вече то си е от бидона. Първо ще започнем с приготвянето на плънката. Да. Първо трябва да нарежем лук. Една глава е достатъчно. Една глава, да. През това време може да се подготвят другите продукти за плънката. Гъбите ще нарежа. Това са манатарки от нашата гора, които са замразени във фризера. Ползваме фризер, не ги правим във буркани. Нали? По кое време на годината? Те са есенни, есенни манатарки. Те са по-вкусни, отколкото пролетните. И се ги съхранявате. Да, нямаме, както много продукти в фризери, в буркани, защото далеко сме от града. Като не потреба, да си имаме. Ще запържвате ли продуктите? Запържваме да. Лука, ориза, всичко ще се запържим и така ще го напълним. Лука готов ли? Да, лука е готов. Слагаме го в тигана. Да, вършата му. А след това ще сложим нарязаните воденички. На ситно се режи? Да, на ситничко, на дребничко. Като количество колко са?
Ами, към 300 грама. Сега воденичките се пържат с лука. Да, воденичките се пържат в лука и след малко ще приготвим, ще поставим гъбките. А воденичките имат ли предварителна подготовка? Да, предварително са малко сварени. Значи няма да се получи. Да, да. Какво следва сега? Ами сега трябва да поставим гъбките. За разлика от воденичките, гъбите са сурови, нали? Да, гъбите са сурови. На тях по-малко време им трябва, за да се наготвят. Да, точно така. И сега малко ще ги позадушим. И най-накрая прибавяме ориза. Подправки какви ще добавите? И ще сложим малко сол и черен пипер. Добавяме черен пипер. Да. Тук на око и на вкус, според семейните вкусове. Да, точно така, на око. Какво следва сега? Ами сега посолявам. Трябва да бъде вкусна. Да. И ще слагам ориза вече. Ориза до полуготовност ли ще бъде или напълно ще се добави? Не, ориза сега ще изчакам да стане малко като мраморен такъв. Една минутка в олиото да поеме и после ще налия малко водица така. Дойде време да налиете и водата. Да. Тя се налива заради ориза. Да, защото и малко да набъбне ориза. Плънката вече е готова, доколкото плънката вижда. Е готова, да. Сега трябва нещо да... ще се добавя ли още към нея или това е? Няма да се добавя повече и сега трябва да напълним плънката. Минаваме към зашиването на пуйката. Трябва да зашиме пуйката. Дълго ли се изпича такава голяма пуйка? Дълго време стои във урната? Два часа поне трябва да се пече. Завита в олио, вероятно. Да, в олио ще завим. Сега ще посолим с сол и отвън. Пуйката отвънка, но от долната страна няма, тя ще поеме от зелето. Да, това е. И с малко свинска маса така ще понамажме, да бъде по-сочна. А и зелето носи мас? Да, и зелето носи свинска мас. Има и малко червен пипер, да. За цвят и за визия. За цвят, да. Следва да се подготви зелето. Зелето го слагаме в тавата. Тази тава. В тази тава. Зелето предварително е задушено с малко олио или свинска мас и тогава вече. Подправки не се добавят? Подправки, сега ще сложим дафинов лист,
бахар и черен пипер. Остатъка от плънката може ли да се добави към зелето? Ще стане ли по-добре или не го правим? Ще я добавим, да. Каквото е останало, ще го добавим. По този начин ли ще се пече пуйката? Това е позицията, която трябва да има. Да, и ще я с фолио ще я покрием. Това е всичко по подготовката на ястието. Всичко е готово вече. Пуйката е сложена върху зелето и сега остава с фолио да покрием и слагаме във фурната да се пече около 2 часа. Вече и основното ястие е готово, както се казва, празника може да започва. Да. Доволна ли сте от вида на ястието? Да, доволна съм, добре стана. Да уточним за зрителите, че по време на печенето махнахте фолиото в един момент. Това се прави, за да се получи коричка от коричка. Да, в края на печенето се маха фолиото, за да се получи червената коричка. Благодаря ви много за това, което приготвихте пред камерата на фолклорна трапеза. Ще помоля и вас за великденско пожелание към зрителите, към всички българи. Пожелавам хората да са весели, добри и щастливи. И пълна трапеза, богата трапеза. Нека така да завършим. Пълнена пуйка. Необходими продукти. Пуйка. Един брой около 5 кг. Кисело зеле 1 кг. Ориз 150 г. Лук 1 глава. Воденички 200 г. Гъби 150 г. Олио 100 мл. Вече сме на самия финал и на днешната ни телевизионна среща. Днес рисувахме яйца, месихме козунак и пълнихме пуйка. Но времето на предаването изтече и сега се налага да се разделим. Затова ви оставям да празнувате с най-близките си. А с нас бъдете отново следващата седмица. До тогава! Светла седмица ви пожелавам!